Чакай, на ново. И здрави, дами и господа, днес ще ви покажем нашия survival. Епизод 3. Да, вече имаме развъдник на краби. Аз искам да се моите кравички, да ли правят се. Прасеца. Пътеката, вижте как се получи. Много ме кефи. Имаме генератор за камък. Вижте вече колко айрон имаме. В тези не са оженени. Милсте ги сега. Пак ли ще не се искате ви? Не са оженени. И сега ще спра клипа. Ще направя, нали, да взема семена и щом се върна, пак ще го пусна. И да, взехме семена за моркви. Човек, спри се! Да, ще наложи да прекъсна клипа. Както искаш. Този епизод ще го правя сам. Правиш. Приятно ти правене. Може и някой път да снимаме в него. Ай в моя. След малко. Също така, ето, събрах семена за картофи и сега ще си направим мутика, която ще бъде каменна. Мани за оградния. Им карай без оградки. Да, така може се вижда тук. Вижда тук. Градинката ще бъде с цвето. Ей, цъганета! И нека да започваме с градинката. О, да, и моркови ще посея аз. Но защо така стана аз? Дам. Моркови ще посея аз. После ще направим машина, която по нея ще се пуска вода. Мапа 3 по-тихо. Също така. Опа. Да, много ще посея пържоли. Мапа 3, да знаеш, няколко дни съм само на картофи. Ама вода ми трябва. Копа трябваше да имаме. Идеално. Не съм видял инвентара. Ето. И да. Хайде, бе! Бурсук. И половината. Тази автоматична гадина, бе. Къде? Нали слагам Пишки.
клипа и като направя градинката, пак ще го пусна. И да. И пръдници. И да, между това завърнахме се. Ето това е градинката. Искам бързо да си изчистя. И, например, чупя това и то. Работи поне. Се спирате. Не знам защо нищо не ми се получава, но само тук, ако може да, ще я попитам как трябва да стане. Също така, пътеката може и така да се закрие, да не се виждат. Като пръчки са. Хоп, затварям. И да ги новите неща чиста. Трябва да правим нов. Но знам, че другите има. Мутиката, всичко тук. Смятам да направим отделни честове. Сега ще спра на пауза тя да събера и ще се... И да, дами и господа, тук сме. Събрахме дърво. И сега трябва да се преработи. Так. От това ще за честове, да. И сега хоп, хоп. Хоп, хоп. И тук един. Сега взимаме това дърво, тази пръчка и това. Така. Тези двете правим пръчка, правим табелка. Колко табелки? 3. С колко честове? 3. Значи тук ще се държи. Тук пишем на български. Разни. Тук се пише дървени. И тук. Тук да, тук ще бъдат дървени, храни и всякакви други. Дървени неща, т.е. честове.
пръчки, огради. За другия епизод това ще е пълно с слабови, защото смятам да направя друга къща. Тук какво ви ще храни? Тук би трябвало да е камъни, да. Печката, сега не трябва. Да, ще спра на пауза да събера дървета и ще минем доста време, затова ще го спра. И ще направя слабови и тогава ще пусна клипа. Да, дами и господа, върнах се. Ето всички неща, които събрах. Нали, не съм инчантвал нищо. Това и лапите. Храни. После ще Ако почне напълня, аз съм бъкан ми. Ще сега взема морковите. Паражолите. И за другия епизод. Не, нали. Малко ще отидем пак до селото. Опа. Нали. Всичко ще ми е пълно. И стоп. Някои неща трябва да се инчантват, защото не мога да намеря. Иначе, например, ябълки си имах. Ще да взема. Нали, няма да го показвам селото. Няма нужда. Имам захар. Храните са готови почти. Морковчета. Картофи. Так, моркови. Даже някой имам по стаки нещо. Нека да имам храна. Хляб да оставим. Супата и тръстиката. И да. Виждате, това е пълно. За кабелстон. Само това ще имаме за сега. Автоматичната градина не ми се получи, но май така ще е по-добре. Спитка. Не, много лаги. Също така намерих как може да, нали, ако не виждате надалеч. И ето. Вижда се много надалеч. Ето, само да заредим чинковете. Сега ти бяха. Нали може и така. На макс. И да може сега като доближим. Хоп. Да се виждам. Ето колко е високо. Тук имам... аз пак крава. Я вчера откъде минава, като там няма. Или може да има. Това е едното нещо, което разбрах.
Да, тук къде? Не. И отгоре минава, така че... Да, по-сигурно. Градинката нищо не стана. Но ще оставя. Две крави. И мисля това да бъде от този епизод. Телепорт. И имаме enchanting table. Ето. Броня съм си енчантнал вече. Имаме лапис. Кирката ми вижте. Ефективност 1. Диамант все още нямаме, но като не снимам, надявам се да намеря. Да. И дами и господа, дами и господа, това беше всичко от нас и чао!